Така че сега в момента има хора, които нямат телевизия. За мистиката да са. Имаш хора и на бъдни вечер, които нямат телевизия. А в Турция има хора, живеят в земята, изкопали дупка и нямат канализация. А ти за телевизия ми говориш. Ама той иска шампанско. Те шампанско ли? Искам шампанско и сълзи. Те го мислят за някой твой като шампанско. То сте както говори, има чувство, че след малко ще каже поклон пред светлата му памет. Пошло стайни агресия. Абе, да ме топичко. Да се заредим. Да гледам на лъка. Да се заредим. То сте болен. Сега ръгам го тук. Аз съм позиционирам. Скомни традиции. Аз вика да дигнем на здравеца, а после да зяпаме, защото ти нищо не си взел. Аре, с това ако казвам на здраве, ти взема трябва. Ти магата, щом си с две кучи напред, те са не така речи, две. Нека на нацията, на всеки един от нас, се поклонява с късметите, освен всичко добро и гря. С какво? Един цяло. Що се качува в момента? Пожелавам се за късметите. Нека си пожелаем сега, когато се раждаме от година, с грижите на това стопани, да осигурим благополучие по мене. Да им скрити чаша. Семейството на България. Без значение от кой етнос си. Не, пак вкара политика на този пени раз. Нека сме сами богати с честно съобщето. Ще сме справедливи с чувство и достоинство, че не сме дали точно на света. Сме били. И
тогава Антонет Ивеев пилатки. Антонет Ивеев пилатки. С един че е пецъл, ние от тях като запалиш... Ай, тук е пълният човек там! Да, така, ще пръсни прозорците, снега пара. А то баш полото не потеля. А пъйта само са тя диве. Тя ви, какво бе? Ще задеса всички алфи. Ей, вчера тя натай. Биде, ма. Е, гей, там доста стабилни са. Доста право обстрел. Обстрелите! Не, гей, отстрел. По бока стреля. Спрей, че е бъдето.